Клас, правим разместване. Боби да седне на задния чин. Отдавна никой не е сядал до мене. Тихо бе, ще го сплашите, бе, тихо бе, ще го... Виж, нарисувахте, обаче нямаш малко мозък. Не мисля, че това е проблем. АК-47, най-добрият автомат, който мога да докарам тук. Да, госпожо, корен квадратен от 9 е 3. Нямам търпение да се отърва от класната. Играеш ли Brawl Stars? Искаш ли ще до училище да дойдеш на гости у нас? Отговор като не го приемам. Ляво бутонче, дясно бутонче. С този маркер мога да набия манту на госпожата. Задачата. Ти знаеш ли, че аз съм принц от Clash Royale? Като завършим училище, искам да ходя да се бия за Русия. Виж, аз сега нарисувах себе си. Ти нещо не ме кефиш.